Масови протести в Украйна вече трети ден. Кадиров призова Русия да удари съюзническите държави на Украйна, които й доставят оръжие. И трети ден Русия, част от Русия няма гориво. Време е да започваме всичко най-важно от Европа и Русия през последните 24 часа. Бързо ви пускам няколко новини. Поляците за първи път от началото на войната не искат повече украински бежанци. Пускам ви статията да видите. Явно им е дошло до гуша. Явно нямат нужда от повече. Отношенията между Полша и Украйна са обострени доста последните няколко месеца и поляците вече масово избират да не приемат повече украинци. Отделно, трети ден масови протести в Украйна, пускам ви видеа, масови протести, които искат оставката на Сирски и връщането на Фьодоров, министъра на отбраната, отново на поста му. Трети ден масови протести в големи градове, което накара Зеленски да започне да обмисля уволнението на Сирски. Пускам ви статията да я видите. Той провежда среща сега с високопоставени генерали, да види дали може да намери подходящо лице, което да го замени. Много бързо искам да ви кажа, че Сирски няма да бъде сменен. Може да бъде махнат от позицията и да остане да управлява в сянка, но реално той ще остане да управлява украинската армия, защото той е една от големите връзки на Украйна с НАТО и с американците. В тясна комуникация са, така че не вярвам той да бъде отстранен. Може би Зеленски ще използва хитър ход, да го махне от позицията, да го остави като командир и генерал в сянка, за да може да тушира общественото напрежение, което виждаме, че се покачва значително през последните 3 дена. Отделно, Кадиров, знаете, един от високопоставените военнослужащи в Русия, излезе с призив в неговия телеграм канал, в който призова Русия да атакува държавите, които доставят оръжие на Украйна. Сега, чисто от европейска гледна точка, аз не бих искал да се стигне до този му вариант и Европа да бъде ударена и по заводи, и по складове за оръжие, но логически, ако гледат руснаците интересите си, рано или късно това ще се случи. Надявам се Европа да се вразуми и да спрем, защото ако това нещо се случи, ни означава, че ще влезем пряко в военни действия с руснаците, доста по-скоро от предвиденото. Надявам се този черен сценарий да бъде избегнат. Сега, в Севастопол, пускам информация, в Севастопол вече 2 дена няма. И вчера и днес вечерта започва трети ден, в който не се продава нито бензин, нито дизел. Сега, аз ви казах още в миналите видеа, украинците имат успех в 2 направления – Крим и Севастопол. Опитват се по Москва да ударят с дронове, но там явно системите са доста по-добре подготвени, почти всичко се сваля, докато Севастопол и Крим го отнасят. В Севастопол доста бензиностанции, те нямаха и ток около 12 часа последните дни, така че Севастопол е най-сериозно ударен от украинците. Там се мисли и логистика, която да снабдява района с бензин, но за момента 2 дена вече подред нямат гориво. Сега, няколко бързи неща, които искам да ви кажа за щатите, защото нещата там кипат ужасно много, но за тях сериозно ще пусна видео утре сутринта. Иранците са заплашили Америка, че ще ударят и други бази, освен тези Близки изток, ако американците продължават. Отделно САЩ налагат тотален контрол на изкуствения интелект от правителството. Ню Йорк е целият в дим заради съответно пожари от Канада. Просто доста интересно става в Иран, удари един от най-големите центрове за изкуствен интелект. Въобще доста интересни работи, за тях утре. Сега няколко международни новини и един призив имам към вас. Първо, откриха Земя абсолютно идентична, пускам я на тази на нашата планета Земя. Учени са открили с сходна атмосфера, сходни условия за живот, с вода, с всичко като хората, но проблемът е, че е на 48 000 светлинни години. Много далече от нас, но просто още едно доказателство, че ние не сме сами и надали изобщо някога сме били сами, който си мисли подобно нещо е в голяма грешка. Любопитен факт, бърз ви пускам. Nokia пуска нова модел телефон, връщани към ретро дизайна с копчета, но телефона може да издържи 44 дена с едно зареждане. Може да се ползва като powerbank, така че връщат ни назад, но пък 44 дни за хората, които пътуват, хората, които обикалят по планини и прочее, нямат време да зареждат телефона. 44 дена е доста дълъг период от време. Сега, призива ми към вас е: карайте внимателно. Днес също се натъкнах на няколко инцидента на така припряни шофьори. Карайте внимателно. По нашите магистрали, по курортите ни в момента е пълно с коли, пълно с трафик. Карайте внимателно, защото пускам ви една катастрофа днес от Русия, която стана доста нашумява в обществото. Именно
мъж с жена си, 2 деца на задната седалка в хикс петица, изпреварване правомерно и вижте какво се случва. Просто излиза, няма достатъчно време да се прибере и тира отсреща го смазва. Загинали са всичките веднагически, шофьора на пострадал, но е извън опасно за живота. Просто едно напомняне ви пускам. Карайте внимателно, бъдете разумни, нека тези 15, 20, 30 минути, които ще стигнете по-рано, ако бързате по този начин, спестете ги, за да си спестиме излишните главоблъсканици и така проблеми, особено и с нашите пътища, които знаем, че не са изобщо в цветущ вид. Утре ще пусна най-вероятно 2 видеа, едното сутринта подробно за темите Иран, щатите, защото очаквам тази вечер нови удари. Нещата загробяват доста, ви казах. Просто доста интересно е и там. Дълго ще стане видеото, за съжаление, за да пусна и Русия, и Европа, и щатите, и Иран в едно видео. Утре сутрин очаквайте втората поредица. Благодаря ви и до скоро!